Здравейте хора, аз съм Виджи8 и това е най-развития ми свят. Вижте, тук съм Full Iron, имам диамантини и други Iron неща. Сега се качим да ви покажа и горе. Днес направих тази стайчка. Няма да обирам Iron, защото имам повече от един стак Iron. Тук се получи леко накриво, защото тук имаше една пещера с лава и не исках да влизам. Чакайте за малко. Изчакайте. Здравейте отново, с мен тук е Тошко и днес ще ви разкажем. И днес ще поиграем малко мултиплеер, но първо да ви разкажа за най-развития ми свят. Ето, тук имам портал към Енда, не към Недъра, аз ти говоря. Да, ето ми го Enchanting Room. Тук ми е минната стая, така се каже. Ето я хвала. От тук ми е... Защо така лагвам? Тук ми е мина... Да, ето защо. Така, сега ще е по-добре. И... Ето това ми е къщата. Тук са ми айтемите. Тук са ми... Ето, казах ви, имам повече от един стак Iron. Диаманти имам малко. Сега да изпечем малко голд. Тук преди имах мина, но я затворих. И всъщност това е света ми. И след малко ще се включа пак, когато започнем да снимаме в мултиплеер. Чао! Здравейте отново, дами и господа. Днес ще играем Minecraft сервер Comics Minecraft или Comics Craft. Такава е името на сервера. И пишем логин. Така, готово. И сега... Значи, в следващия клип предложите какви игри да играем. GTA One. Да, това се учудих. Добре, и днес да играем Minigames. Не! След малко ще се... И ето ни отново, дами и господа. Ето, тук може да видите скинчето ми. Ето сега, само секунда. Ето, така съм аз. Ето, това е... Да, някои хора, които ме гледат, освен приятелите ми, могат да видят, че това прилича на Assassin's Creed, само че с крипърска глава. Вижте го, крипърчен. И сега да играем Minigames. Направо да се телепортирам до там. Хоп, не, къде учили? Minigames. Да, тук мини игрите са малко скучни. Коя е тази игра? TNT спаун. Добре. Това е спауна, а не... Какво за бъга? Добре. Значи, тук не обичам да играя мини игри, защото съм много объркани. И затова тук играя... Survival Games. Ето. Да, и тук Survival Games е малко объркан. Ето, влизаме в някаква мини игра. Уоу. Хайде, защо не мога да го взема? Какво не? Аз съм... разбрах. Пак да влезем тук. Стартинг.
Да, и както виждате сме точно 24 човека, колкото позволява играта. И аз сигурно съм с най-якото скинче. Остават 30 секунди. 30. Ето, вече са 30 секунди. И така. ...20 секунди. 15. Тук може да гледате или тук. Три. Дали ще вземем чест? Да, оправили са ги. Аре, колко бързо ги опират само. Добре, нищо няма да вземем. Да. Аре, защо не става? Да, нищо няма да вземем, хора. За жалост, това ще е най-бруталната ми игра на... О, ужас, този не ме гони. Аре, чест няма ли тук? Чест. Сериозно, нищо чест ли няма? Казах ви, объркани са. Добре, останахме 20 човека. 19 мали започнаха много да ги. 19 човека. О, не, аз... Чай, няма да се меси. Каквото искат да си правят, аз... Чам да търся в гората. Добре, до тук е света. 17. О, оле, не, човек, молата не ме би, молата, бе, човек, молата не ме би, и за кого ме би, бе? Оф, но сега. Ай, сега, телепорта. Какво? Те са тук, които останаха, скинчетата им. Той прилича на леко на мен. Какво е това? Първо, много сме тук. Пак тук да влезем. Къде сме? О, ние чакаме да свършат играта. Това... Стартинг. Ще влезем. О, какво? О. И тук ли трябва да чакаме? Оф, тук е пълно. Па се връщаме да ходим някъде другаде. Къде не е пълно? О, тук са още 20 човека. О, добре. Пак ли? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И хора, дали ще вземем чест? О, дъма меч, хора, дъма меч. Това чудо ли е наистина? Това наистина ли е? Добре, този никой не се сече да го обере. Защо не мога да го утрам? Дано има и други честове. Да не са само тези, защото иначе ще сме загубени. О, не, там има доста хора. Ето често. Дано не са го обрали.
Не, обрали са. Мри! Супер. Само това ли имаше? Хора, гледайте. И 3 златни ябълки. Мале хора, първата игра изобщо не ни вървеше, но сега гледайте ни колко добре се развихме. Точно пред нас се спална един чест, който имаше диамантена енчантната броня на Брейкинг. Това е много добре. Наистина много добре. Трябва да похапне малко. Дава меча. И да ви... Буквално точно пред нас се спална. Дано да остана за дет матча, за да мога да си взям... чест. Да мога да си взям златната ябълка, да ми даде още. Мляко! Те полшанки са какво са? По-малък спид. Това е зле. Покарайте. Друго нещо имаш ли? Не. Да, и тук има чест. Лък! Мале хора. Енчантнат лък. И айрон. Добре. Сам дет нямаме стрели. Мога ли? Не. Защо не мога? Добре, тук беше супер якото, дано ние да сме да останем за детмач. Оставахме само 9 човека, както може да видите в ляво, вдясно всъщност, обърках се, вдясно може да видите още един чест. Не да... Мале! Почти фул айрон диамантен. Също джинята ще я вземем. Само каската ми оставаше. Защо не ми е айрон? Така, добре. Така, айрон. Мале, всички ще ги острах от мен. Все пак, вижте ме, аз съм само шлема ми или каска. Както искате го наречете, за мен е каска 2. Само каската ми, дето не е диамантена, но и тя може и да е диамантена скоро. Все пак мога да отида и на детмач. Ма 2 килчета айрон. Да, и ще снимам по-дълги клипове. И не знам точно колко по-дълги, но да свършим тази игра и... Оскар чест. Мале хора, ударихме джакпота. Значи, кои не трябва... Нито ще ми трябва. Хора, вече имаме лък. Това е много добре. Взях, че има още 2 честа, които мисля, че бяха обрали. Там видях, че има хора, отивам да ги убия. Но са 2, за жалост. Ами така е.
Аз не съм много точен с лъка. Избяга той. Какво спечелихме? Диамантени гащи. Панталони. Аз какви гащи говоря. Оли. Това е доста гадно хора. Виждате ли ги уния там? Могат да ни убият. Оле, мале, идват към нас. Чакайте да се наядем. Добре, празнете се. Имаше ли дъма меч той? Не имаме втори дъма меч. И кирка. Може би няма. Добре, останахме 7 човека. Само да видя колко е дълго ключето. Добре, имам време. Дали ще мога да язя количето? Там има втор кончен. Явно на админите им са да ги дамързяли да запълват цялата вода. Поне да се пазя все пак. Това не е лесно да отидеш на детмач. Колко хора останахме? Да, тук няма как да... 7 човека. Имам 2 кила и имам 110 точки. Значи за първия ми е дало 105 точки, сега за това ми даде 5 точки. Оня избягаме, ще го намиря аз. Няма ли да почва детмача? Ооо! Значи... О! Уху! Ти си... Убиха ма! Хора, това мисля, че ще е за този клип. Харесайте го, ако ви е харесал. Чакайте, какво натиснах. Харесайте го, ако ви е харесал. Абонирайте се за мен. Какво за бога е това? Това не знам какво е. И чао за сега от мен. И до скоро!